Нов ден, нов преход за нас. В момента сме се запътили към водопада Салто до Прего. Поставихме колата си на пътя. На паркинга на пътя в града Фаял де Тера, примерно. Да речем. Фаял де нещо. Отново островната динамика е на лице, паркинги няма, паркоместа също няма. Те са кът, изчакахме един човек да тръгне, за да може да заемем неговото място. За дива кокошка е доста социална. Тя е на туристическите маршрути. Това е местният гид, който ще ни води към водопада Салто до Прего. На къде, госпожо? Госпожо, на къде? Натам. Добре. Ама с вашата крачка ли? Виж ги тия малко. Свободен кокошарник. Ако се разтърсим, ще намерим ли яйца? Яйца, змии. Банани, всичко има. Съвети за субтропичните преходи. Винаги си носете дъждобран, тъй като тръгнахме на хубаво слънчево време, а в момента започва да вали. Влагата е изключително висока, а капките ми се струват по-големи от нормалните, на които сме свикнали. Спирам да снимам, че техниката и без това почва да се предава, а този дъжд може да и разкаже играта. Крайна точка, водопада Салто до Прего. Това е кадъра за YouTube, а това е кадъра, който може и някой да не ви покажат, но ние ще ви го покажем. Да, много хора си взимат бански и влизат да се къпят по водопадите, когато ги стигнат. Но забравят сапуна. Най-важното, да. Това са истинските свободни кокошки и дефиницията за див петел. Добре, че дойдохме до Азорските острови и вода може да види бебета пилета на живо. Сладички за малките бебета. А тя жена там е като повелителката на кокошарника. Същата пътека 10 минути по-късно вече не виждаме пътеката от слънце. Вкусна супичка. Защо ни да говориш така за тях? Идват да го бранят. Опа, защо ти ще така към мене? Малко ме стрескате. Какво те стрескат, ако ги зафаратисим, но тук се чудове. Стандартно пътеките са маркирани ето по този начин. В този случай тази маркировка значи, че ние трябва да завием по пътеката в ляво. И друго нещо, което е доста интересно и е малко по-различно от нашите пътеки, е ето този хикс там. Значи, че пътеката не продължава натам. И също така ето този хикс там обозначава, че пътеката е вляво, а не е нагоре. Това е интересното за португалската маркировка, която е една идея малко по-различна от нашата. Но е на същата основа като цяло. Тези хора нещо се похапват.
Аз на тяхно място не бих. Един от най-важните съвети, които може да получите, когато сте в планината. Каквото донесете с вас, вземете си от вас. Стигнахме до водопада, след което се отбихме по втори маршрут, който води до едно изоставено село, което в последните няколко години е започнало да се реставрира. Дори има магазинче, каза Ивката. Не знам дали е магазинче, но прилича. Прилича на магазинче, хайде да го проверим, искаш ли? Аз тук виждам банани. Като минавайки през този маршрут, се откриват прекрасни гледки към океана, които сега ще ви покажа. И видимо имате и къде да спрете, да си вземете нещо освежаващо. О, има кима! Айде, да си вземете нещо освежаващо и да си починете, защото жегата е убийствена. Ето го и магазинчето. Има малки бананчета. Чай. Ето, ние за това се спряхме. Вчера в ресторанта пих тази кима с ананас и е много хубава. Това е натурален сок, който се произвежда в държавата. Да тестваме кимата с маркуя. Харесва ми. Искаш ли да пробваш кима с маркуя? Wczoraj się opiłem tego piwa. Ale zimne, no to... No to tak widzę, że taki zawód. Tam dalej jest kolejka duża, czy... Гледай ги малките спайдерменчета. Вие сега сте прогледнали, бе, шушки. Ей, шушки малки. Ако искате да нощувате в това село, може да ги намерите в Airbnb, тези къщи, или във Facebook. Сигурно ще е доста интересно. Банани! Виж как ги заливат с тези найлони, да могат да озрят по-бързо. На съседа банановите насъждения. Още банани. Стандартно, като види, че го снимам, ми спира с идиотщините. Но започва да се отпуска все повече. За колко го направихме? 2 часа и 5 км по-късно сме отново на паркинга. Продължаваме. Да обядваме някъде сигурно вече, защото силите ни напускат. Не, всъщност първо отиваме до едни гледки и после ще обядваме. Гледките са... За да може някои от нас, които са по снимките, да имат плоски кореми на гледките и после вече се надумкаме както ще трябва. Да имаме кореми на гледките. Плоски кореми. Плоски. Добре. И вебка.
спряхме на едно крайпътно заведение, но не ви го показах, тъй като не беше нищо особено. Но по-важното е, че бързахме да хванем работното време на най-старата плантация за черен и зелен чай в Европа. И в момента се намираме в нея. Основана е през 1884 година като семейен бизнес, като продължава и до днес. Това е една от най-популярните туристически дестинации на Азорските острови и е достъпна за туристи самата плантация. Ние имахме възможност да посетим и фабриката, като местен гид ни разказа малко повече за машините и за производството на чай. А сега ще се разходим в самата плантация. Динамиката продължава. Печени слънце, но всъщност ни вали дъжд. Трябва да ти сложим Dynamic Counter Какво да ми сложиш? на влога. Брояч колко пъти кажеш динамика. Ти използваш тази дума около 700 пъти за тези дни. И сега нека отидем до фабриката и до магазина, от който можем да си купим черен и зелен чай, произведени в Европа. И също така не са използвали пестициди, хербициди и са биоорганични продукти. Ето, И тук хемороиди хората- не са ползвали. тази прилича на една моя бивша приятелка. Нейна двойничка е. А? Не, срещнах двойничка на една моя приятелка. Много обичам чай. Иво и той много обича чай. Нали? Много обичаш чай. Много. И сутрин, обед и вечер си е чай пие. Сега го питам, Слънце, какво правиш? Ето, пия чай. Това е от дълги години имах навика с кралица Елизабет да си пиеме следобедния чай и свикнах. Но откато я няма нея, като я няма нея вече и чаят не е същия. По-добър начин да завършим деня и влога в чайната плантация Горяна, най-старата и единствена чайна плантация в Европа. От 1883 година насам това семейно имение произвежда органичен зелен и черен чай, който използва традиционни методи, останали непроменени в продължение на повече от век. Във фабриката вековни машини все още обработват чая, запазвайки богатите аромати, които правят Горяна толкова специална. И разбира се, никое посещение не е пълно, ако не опитате прясно приготвен чай директно от източника. Благодаря, че се присъединихте към това пътуване. Очакваме ви в следващата седмица за последния влог от Азорските острови, където ще разгледаме спиращата дъха Тера Ностра и магичното Лаго ди Фого. Ще се видим тогава!